Аз предлагам да започваме. Виждам, че влизат още хора, така или иначе ще ги приемаме един по един. Колегата от Сайфорд, Воднетков, е започнал записа. Благодаря на всички, които сте тук в този вебинар и въобще, че имате интерес към темата. Така бих казал, че 26-та година бележи критична точка за нашата екосистема от гледна точка на тема за киберсигурност и това, че влиза закона за киберсигурност, който реално транспонира Европейската директива НИС-2 и промените вече засягат, как бих казал, огромна част от компаниите в България, технологични производства, какви ли още не. С този вебинар искаме да дадем така малко повече обосновка какво се променя с въвеждането на НИС-2, като реално новата рамка поставя акцент върху активната защита и отчетността на първо място. И реално за много компании, които до сега не са разполагали с бюджет или някакви официални политики, изискваните буквално стават задължителни, като има няколко ключови стълбове, които биват включени. За това ще си говорим с колегите от Сайфорд и Diamatics, които буквално казаха, хайде да образоваме публиката и да видим как българският бизнес може да стане по-защитен. Накратко за Сайфорд, компания, която внедрява цялостна киберсигурност, основана през 2018, част от българската Сирма Груп, която тази седмица дебютира на Франкфуртската фондова борса. Сайфорд реално предоставя решения от най-високо ниво, свързани с киберсигурност. Другата компания, разбира се, е Diamatics, друг наш член от Асоциацията по роботика. Доверен доставчик на управлявани услуги за киберсигурност с дълбока експертиза в областта на CM, XDR, OT, ICS, сигурност и интелигентно откриване на заплахи. Сте термини, които така колегите от Diamatics и Сайфорд ще ни разкажат за тях. Като участие днес взимат Пламен Мандаджиев от Diamatics, който е директор партньорска мрежа. Здравей, Пламен. И доктор Еял Пинко, изпълнителен директор на Сайфорд, експерт на 30 години опит в разузнаването, киберсигурността, националната сигурност и военноморските операции, бивш контрадмирал по разузнаване и командир в военноморските сили. Той е президент на International Institute for Security Research и преподавател по киберразузнаване и морска стратегия в университета Бар Илан, Израел. Здравейте, господин Пинко. Hello, can you hear us? You're muted. Да, здравейте. Здравейте. Добавям само за господин Пинко, че част от неговите въпроси, на които той ще отговаря, може да отговаря на английски. Но разбира се, предвид записа, който правим, след това ще въведем и автоматични субтитри по темата, благодарение на изкуствения интелект. Малко по-късно в вебинара ще се включи Петър Кирков, който е познат експерт по киберсигурност. Той е работил по текста на НИС-2 и ръководеше работната група, която написа първата версия на транспонирания закон за киберсигурност. След толкова много обяснения, разяснения и представяния, директно предлагам да започнем на темата от ако може, господа, да разкажете как изглежда реално една бърза оценка на риска за компании без предварителни политики, въобще компании, които до сега никога не са се замислили какво правим на тема киберсигурност. Владо, ако искаш започни ти, аз се включа. Yeah, so thank you very much. I always, when I spoke with Vladi to prepare this webinar, we said what are the two good things in order not to get under cyber attack. And I told Vladi, you have two options how to not to get under cyber attack.
first one, don't buy any computer, cellular phone, tablet, don't buy anything. That's smart. Yeah. And the second, you can still use the Dove. Second thing, if you already bought it, don't put it in the electricity. So this is a joke for that, but really, when you see the environment that we live in, with the threats, and we see a lot of threats and cyber attacks that are being done against Bulgaria and all the Balkan countries. In order to be prepared for NIST, you know, I always say that cybersecurity, it's not a supermarket. You cannot go buy to Fantastico or to Lidl to buy, to put in the Turbichka some cybersecurity. It's not working. You need to be very exact for what you need to your organization. Every organization is different from the other. So in order not to go to the supermarket, you need to make an audit. You can make an audit in one day to understand the situation, what are the threats, what are the gaps, and based on that, to prepare the plan that will be especially for your dimensions, for your suit, not to go to buy as you can. So this is my proposal for you. Okay. Pламен, Yeah. Let me give you a very, very, very quick 5 seconds test whether you are ready for NIST 2 or not. Let's say you are a CEO of a company. I don't know, a small company, 50, 60, 100 people. You download any arbitrary description of the NIST 2 directive from the internet, either the official one or anything that you can find available. Then you read it very carefully. You take a nice coffee or any kind of other drink and you just read it, okay? In case you understand what are the actions behind any of the requirements there, you're on the right road. Probably it's just a matter of doing them. In case they do not speak to you, the first test is to recognize where your level of expertise ends. And to be honest, one of the main problems that we are addressing in the cybersecurity is exactly not understanding where the expertise level of the teams of the companies ends. And I'm not a doctor. I'm not a medicine doctor. Okay, I maybe can put a bandage here on my hand if I cut myself in the kitchen. But if I cut my finger, I'm not trying, oh, let me take the bandage from my local, small box with bandages and put it there. The first step that any company should ask very sincerely themselves, any organization, not just a company, sorry, is when I read NIST 2 or any other of the cybersecurity regulations that currently are roaming the world, NIST 2 is just an example, to be honest. Am I able to imagine what are the next steps? If I'm not, then probably I should seek help. And I'm not trying to make a sales pitch here. I'm trying just to say the professionalism starts when you understand where you know what you don't know. So that's my quick test. Can you understand it? Can you read it? Can you imagine what needs to happen? In case not, then obviously you need to do something else, not just, sitting there and continue in this direction. Само да кажа, Пламен, ако искаш, може да отговаряш и на български. Как се кажеш? Да, все пак голяма част от компаниите тук са български. Причината да задаваме въпросите добре. Доктор Пинко е заради по-лесното обяснение на английски, отколкото на български. Нямам се, ако трябваше да повторно, мисля, че бях ясен. Да, ако искаш нещо да добавиш на български, няма проблем. Ще го кажа само с една дума. Ако прочетете NIS 2, какъвто и да е произволен текст, ако ви говори ясно какво трябва да се случи след него, значи вие сте на правилния път. Ако не ви говори, трябва да потърсите професионална помощ в най-добрия и позитивен смисъл на тази дума. Тоест хора, които могат да го прочитат заедно с вас, да го кажа по този начин. Това е най-бързия, най-лесен, най-прост тест дали вие сте на път към това да бъдете NIS. Не искам да използвам думата съвместим, защото не е най-правилната, но в правилната посока. Окей, сега
Голяма част от компаниите тук сигурно се питат, добре, ако до сега нямам никаква киберсигурност, примерно, купил съм си някаква антивирусна програма за лаптопа, използвам примерно Google Drive, за да си качвам документите там или с подобна платформа работя. Кои реално са трите най-евтини и най-ефективни технически мерки, които могат да се въведат за 30 дни, предвид, че, доколкото разбирам, закона казва, имате 30 дни, в които трябва да въведете определени решения. И така ли е? Правилно ли съм разбрал? Доктор Пинко? I just didn't understand the Bulgarian. Sorry. Да, Вода, ако искаш. Okay. I would like first to say that we have many customers that they want to bring a NIS 2. Why? Because this is needed. We see that a lot also in the US, not in other countries, not only in Bulgaria. And I'm saying that regulation is very important, but it's not the issue. Because I will tell you a story maybe. I did a long project for the Israeli Ministry of Energy. And I showed them how Russia attacked in cyber domain Ukraine in 2014, how the Ukrainian energy grid was falling apart with the Russian cyber attack. And I did the same to the Israeli Minister of Energy. And after I'm showing that how I'm doing that to them, the lady that is responsible for the cybersecurity, she said, this is very nice, but will not happen to us because we have ISO. What I want to take from that is that the importance of the regulation is not having the paper. I know that many people want it, many companies want it, because you need it to the insurance and the government want it. You cannot work with others. So this is, bring me the certification and leave us alone. What I'm saying that the process is what is important. The process, and exactly what Christian, you said, the process is important because it's enhancing the company's capability to be much more secure. And this is what is important. And how to implement it fast? First, there is no 30 days mandatory. Okay, we want to make it fast, to be efficient, to be ready, to be more secure. That's the 30 days. If it takes 60, it's also possible. It's not. We can sometimes finish it even in 2 weeks. But I think one month is adequate. It's good for this process. So this is the 30 days. What to do to be more secure and fast? What are I will say the major components for that? Is first to do organization monitoring, like a SOC, to understand what is happening in the organization and to block any attempt to attack the organization from the inside and from the outside as well. To do awareness training for the employees, because if we speak about supply chain attack and social engineering attack, the employees themselves can be part of the security layer, and they can do significant work in blocking the guys or the attackers. And on top of that, other technologies. But I think if you will tell me what are the most two important things, I will tell you this one. Thank you very much. Български, английски? Български. Ще е по-сложно. Добре. Да го кажа така. Първо много благодаря на доктор Пинко, че повдигна организационната перспектива.
Защото според мен там, където cyber security е, ще използвам англицизъм by large misunderstood, че е изцяло технически проблем. На първо место е организационен проблем. На първо место. После технически, естествено, на първо место организационен. Защо го казвам това нещо? Защото дори извън контекста на NIS-2, нали, всяка една регулаторна рамка, независимо каква, независимо в каква по-голяма рамка се намира, започва с това, имате ли някой, който да е разпознал нещото като част от неговите задължения. Тоест, първата стъпка, която една компания трябва да направи, да се запита, аз имам ли човек при мене или доставчик, който да е разпознал тази тематика киберсигурност като част от неговия периметр. Ако нещо не е разпознато от никой, най-вероятно не е менажирано, не е налично, или в най-добрия случай се намира на някаква рудиментарна основа, която е built-in в самата технология. Примерно, купувате си компютър от магазина, там има антивирус, да речем, нали, като цяло. Тоест, на първото место бих казал, една компания трябва да помисли за това, казано на прост български, аджеба някой пука ли му за цялото нещо. И ако отговор е ми не знаем, тогава, нали, втората задачка е на кой трябва да му пука. На системния администратор, на нашия доставчик, на CEO-то или който и да бе. Големите организации, нали, има по-лесни механизми, защото те имат големи отдели, лесно се намира някой, на кой да му се струпа това нещо. В по-малките не е така. Там вече трябва да има малко повече фокусирано. Втората стъпка, която бих искал да подчертая, ти я казах съвсем в началото, е отчетност. И това е една от изискванията и на NIS-2 и на доста други регулаторни рамки, за да бъдем съвсем честни. Наистина, ако нещо се случи, какво се случва след това? Целият инцидент менеджмент процес, нали, да използваме тая купешка дума, какво се състои? Нали, окей, антивирус ще засече нещо. И какво от това? Ще има някакъв човек, който да реагира или пък не трябва да реагира, нали, също има такъв сценарий. Моя съвет е първата стъпка е наистина да се замисли човек за организационната част на упражнението и всяка една фирма би трябвало да си зададе този въпрос и да получи честен и съвестен отговор към себе си. Оттам нататък, естествено, технически пътища, сервис компании като нашата много, но първата стъпка е това. Ние в нашата организация кой отговаря за cyber security? Сега, по отношение на 30 дни, нали, да, естествено, в момента, в който директивата е транспонирана и в действие, нали, няма 30 дни, то действа веднага. Нали, това е характер на закон. Не може да бъдете кампания към закон. Няма такова нещо. То е по автоматически всяка една организация в обсега на този закон трябва да е кампания. Сега, дали ще ви хвана след 30 дни, или 60, или след 180, или 360, това е вече друг въпрос, нали, като цяло. Но 30 дни е просто нещо, което се върти в хоризонта. Добре, може би да поговорим малко повече върху темата, реално какво се променя с закона за киберсигурност и реално кои са ключовите акценти. Сега виждам тук, че Петър Кирков се включи към разговора. Петър, дали ни чуваш? Добре, въпросът е всъщност към теб. Ако можеш да разкажеш в рамките на няколко минути, като експерт, който е участвал в писането, в прилагането на закона към българските условия. Аз участвах и в писането и на NIS-2, като част от първоначалната работа. И всъщност логиката на NIS-2, за това разширение на старата директива NIS, логиката на NIS-2 е, че дигитализацията на нашия свят продължава. И все повече и повече сектори са дигитализирани, в резултат на което кибер става все по-голяма и по-голяма заплаха за тези сектори. За това и разширяваме обхвата. Това е това, което може би най-ключовото, е, че ние разширяваме обхвата на NIS, за да включим повече сектори. Включвайки повече сектори, обаче изпадаме в потенциалният проблем, че ние можем да убием иновативността. Тъй като всяка регулация, тя е някакво съпротивление, тя създава някаква фрикция. Затова вече имаме разделение не само по бизнес сектор, т.е. ако вашата организация работи в даден бизнес сектор и тя попада в обхвата, имаме разделение и по размер. Тоест, ако вашата организация е под, примерно, 10 милиона евро оборот годишен и ASIC е притежавани под 10 милиона евро, то вие сте извън обхвата на NIS-2 като изисква. Това не означава, че хакерите ще ви подминат, това не означава, че никой няма да ви атакува, това означава, че
че няма да ви глобят. Нали, добра идея да имате киберсигурност, ако държите на тази информационна инфраструктура. Така че от тази гледна точка това е най-голямата проблема. Най-голямата промяна е разширяване на сектора. Другото и съответно въвеждането в сегментация. Другото, което е специфично вече за България за транспонирането на НИС директивата, е, че наистина се постарахме, аз участвах в ръководах работната група, която транспонира първоначално НИС-2. Наистина се постарахме да стане ясно, че това е организационен проблем. Ако погледнете, много е забавно сега адски много производители на устройства казват, тук купете си моето устройство и вие ще бъдете compliant с NIS-2. Което е много забавно, защото и в NIS-2 в българския закон има едно единствено технологично изискване и това е да имате мултифакторна автентикация. Всичко останало са процеси. Тоест, вие трябва да имате процеси в организацията, които управляват киберсигурност. И тук въвеждаме, за да бъде още по-ясно, първо се изолирал, че ръководството на компанията трябва да мине обучение. Това е различно обучение от Security Awareness тренинга, на който всичките служители, които читат компютър, трябва да минават след това. Тук ще говорим за ръководството на компанията, което трябва да минава обучение минимум веднъж на 2 години. Просто за да няма концепцията, аз не знаех, аз не разбирам. И това изискване, член 21 алинея 2, спирам по памет, поправете ме, ако греша, всъщност казва, че ръководството трябва да има познанията, за да може да оцени, да разбере какво е това киберриск, да разбере как се управляват процесите. Не се очаква те да ги управляват тези процеси, но все пак трябва да разбират същината, за да могат да осъзнаят своята отговорност. Извинявам се. И между другото е въведена личната отговорност на ръководството. Както мисля, че за първи път в българската история има минимален размер на глобата. Тоест имаме минимум, ако някой бъде глобен, минимум е 12 500 евро. Горната граница е такава, мисля, тя е огромна, защото е обвързана с глобалния оборот. Ние имаме минимална долна граница, имаме персонална отговорност на ръководството, отново за да се подчертае това. Защото истината е много проста. Ако това не е делегирано, всъщност ръководството на една организация е отговорна за киберсигурността. По същия начин, както е отговорна за всяко едно друго нещо, за данъците, за безопасността на служителите. Това е просто още едно нещо, с което трябва да се носи отговорност и някой трябва да мобае. Чисто технически в България технологичните изисквания, те са изложени в наредбата към закона, така наречената наредба за минимални изисквания за образованието и информационна сигурност. Силно се надявам да измените името. Предвидено на тази наредба да бъде актуализирана в следващите 8 месеца. Не съм сигурен дали това ще стане, гледайки цялата политическа конъюнктура. Но окей, така пише в закона, че след 8 месеца ще бъде актуализирана тази наредба. Но дори когато се актуализира наредбата, не очаквайте, че тя ще бъде кардинално изменена. Тя на сегашния съвет е базирана на ISO 27001, което е широко разпространено в Европа. Като структура, тя ще остане същата. Може би ще има малко технически промени, може би ще има малко повече изискване за криптография, може би такива неща. Ще бъде актуализирана, тъй като някои от технологичните мерки видимо почват да преостаряват, особено с новите изисквания. Но основната промяна, процесите за управление на киберсигурността, особеното внимание за управление на уязвимостите, т.е. превентивната защита на киберсигурността, и особеното внимание на управлението на веригата на доставки на supply chain, да използвам ярчевици, на supply chain, защото в няколко години имаше значителни инциденти, много публични, точно с supply chain. Между другото, точно излезе един от любимите ми канали, много интересно видео на Veritasium, което е по темата много известен хак, който имаше потенциала да саботира, всъщност да осигури бекдор към на практика почти всички Debian базирани Linux по света, който е супер интересно на популярен език, така че ако някой се интересува от темата, по някаква абсолютно случайно го хванахме това нещо, някой го хвана това нещо и успяха да го спрат.
но е много интересна операция по отношение на supply chain. Точно ето това са основните промени. Процеси, отговорност на ръководството, в бъдеще, след половина година, може би ще има реално някакво минимално изменение на конкретните технологични изисквания. И така. Добре, в този случай, как бизнесът да разбере дали попада под закона и реално какъв е минимум, който трябва да се направи? Може би оттам да се върнем. И всички ли попадат? Всички компании ли попадат под NIS-2? Не са всички компании, разбира се. За съжаление, начинът, по който се организира окончателно в България, не е най-оптималният според мен, защото се изисква бизнеса да се самоидентифицира и той да се регистрира в някакъв регистр, който Министерството на електронното управление щяло да направи в бъдеще. Бизнеса, общо взето, дали попада в обхвата, както виждате, в приложението на закона има бизнес сектор. Ако работите в този бизнес сектор, там са доста добре описани. Ако работите в този бизнес сектор, тогава вижте дали сте в коя категоризация попадат. Отново, ако сте под 10 милиона годишен оборот и асети и под 50 човека, сте извън обхвата на закона. Ако сте над, вече може би сте важни, или важни като организации има класификация. Така че общо взето това е като изискване. В смисъл, всеки може сам да се оцени. Ако имате съмнения, има достатъчно юристи, които в момента обикалят пазара и обещават чудеса. От тях също чух много интересни. Имаше юристи и юридически контори, от които чух много интересни твърдения. Че глобите, например, едната твърдеше, че глобата задължително е 20 милиона. Тоест, независимо какъв си, глобата е 20 милиона. Една друга кантора казва, че баничарниците също се излизат в обхвата на NIS-2, което мене лично ме очуди за производство на банички, но може би имат производство на банички, което слиза. Пожелаваме ми, това означава, че има сериозни IT инфраструктури. Но какви са първите стъпки? Това е стандартен compliance. Тоест, това, което аз препоръчвам като най-малко, най-лесно, първо вижте къде са ви гепове. Тоест, както при всяко въвеждане на ISO 27, например, или NIST, или каквото искате да управлявате информационна сигурност, направете един асесмент къде са ви геповете спрямо изискване. Спрямо настоящите изисквания. Тези, които са в закона и тези, които са в наредбата. След като идентифицирате геповете, просто ги затворете. Голямата част от тези гепове ще могат да бъдат адресирани най-вероятно с политики, с въвеждането на политики. Имайте предвид, истинско въвеждане на политики, а не просто формално да имаме една хартийка, която седи закачена на стената. Както колегата каза много правилно, тук няма сертификация или нещо, което да ви служи за индулгенция. Ако дойде проверка от Министерството на електронното управление, те ще проверят по същество дали спазвате изискванията на закона. Тоест, ако е само формално някакво отговаряне, те ще ви хванат, ще ви бъдат. Но да не влизам от проверките. Така че това за мен е най-стандартни, най-икономичният между другото и начинът за въвеждане съответствие с най-малко съпротивление. Защото идентифицирате само тези области, където не ви достига, идентифицирате колко не ви достига. И съответно предприемате мерки да затворите тези гепове или тези несъответствия, ще да използвам българската дума, за да идеята е, че да не си саботирате бизнес. Разбира се, трябва да се въвежда интелигентно. Между другото, моя опит е, че ако се подходи по този начин, всъщност киберсигурността на практика подобрява и IT, дори е възможно да намали разхода. Просто защото в процеса на въвеждане на киберсигурност извъншни организациите се изясняват какви услуги ползват, изясняват каква инфраструктура имат. Огромна част от организациите не знаят с какво ще бъдат прекъсвани. Елиминират се някакви такива останали зомби, абонаменти, които всички
хората плащат, защото те и предишния на това място е правил това, ама той дали го ползва или не, и така нататък, и така нататък. Тоест това може да бъде използван като драйвер за промяна, който да донесе до подобряване на процесите в организацията. Надявам се, че отговорих плътно, достатъчно изчерпателно на този въпрос. Радвам се, че има колеги, които кимат утвърдително. Кимат. В този случай несъмнено идва въпроса как да се планира бюджет за киберсигурност. Ако до вчера не е имало пари за това, тук повече към Пламен Мандаджиев и към доктор Пинко. Разбира се, Петър, ако ти имаш коментар в това отношение. Доктор Пинко, please. Maybe while you can translate. Or... Yes. Мютнат си. It's a very good question. Thank you. The problem is that IT and cybersecurity are in conflict. IT wants to give you as much more. Cybersecurity doesn't want to give you anything. And at the end, you need to compromise. The fact that the cybersecurity is under IT guys, I think it's a big mistake. It's a big mistake. I see, by the way, here, as I live in Bulgaria many years and I see what is happening here, IT person becomes cybersecurity persons. And this is a different set of mind, really. Because the IT was, as I said, he wants that everybody will enjoy the digital assets while the other doesn't want anything. So I believe that the CISO, the cybersecurity persons should be above in the organization structure, above the IT. The cybersecurity are the regulator, the company's regulator to the IT. They need to tell the IT what to do, not on the other side. So the IT can be under the CISO, the security officer, not on the other end. And this is very important. These are lessons that we learned in Israel for many, many years. IT can be below structural or as getting instructions from the CISO. So I think there should be separated and to have budget differently. Otherwise, it will not work. It will not work, and I'm saying that for many, many years of experience in Israel and in other countries. As long as they will be together, the IT will be the manager, there will be no security. It's very simple. And this is from scratches, not from some ideal. This is one, how to build the cybersecurity budget. If you follow regulations that, as I say, the process of the regulation, this is what is important. You can see that there are some activity, as Plamen here said before. You need to make an audit, you need to make this and other activities. Peter, I'm sorry, I didn't understood your Bulgarski. But you need to take the main activities once in a year to make a PT and how much PT costs. And you need to make awareness. So you need to divide the activities into blocks and to give each block its own prices. This is one. Secondly, to give or to get prices for infrastructure. For example, a SOC, Security Operations Center, a firewall. And by licensing, you can have the other part of prices. So the price, to summarize, price should be different from the IT. One price should go with the infrastructure as antivirus, firewall, SOC, or whatever we need. From the other side, all the activities in order to enhance security as penetration test, audit, awareness, etc. Благодаря. Добре, български. Да го кажа така, има два начина. Правилния, сложния и така препоръчителен начин е да се, оценката на всеки един бюджет е да се базира на базата на рисковете. Тоест,
каква е вероятността, примерно да речем да хванем malware и да изгубиме достъп до инфраструктурата си за хикс време и какъв е бизнес импакт. Това е by the book, нали, както се казва. В реалността, според мен, 95% от организациите нямат такава възможност да го направят. Нали, затова го казвам by the book, то е достъпно само за организации, които имат изключително добро вече познание на това, на своя cyber security stance, думата ми бяга на български. Постановка, няма значение. Във всички останали случаи това ще е една апроксимация. Тоест, колко пари да дадем за киберсигурност. Моя личен съвет, който аз пак ще повторя това, което казах преди това, е да погледнем на тематиката сериозно и да осъзнаем докъде стига нашата експертиза. Доктор Пинко съвсем правилно, нали, каза преди малко, че всъщност много често в българските фирми ние има един човек, който е нарочен за експерт. И с цялото ми уважение, нали, човека понякога го знае, понякога не го знае това нещо. Но нали, от него се очаква да бъде всичкото, което и в това число и NIS-2 ще падне на неговото бюро, нали, рано или късно. Този човек, нали, в случая, което сме дали за киберсигурност, най-вероятно е стойността на неговия труд, плюс още малко за инфраструктура. Нали, това е една апроксимация, да речем по този начин. Ако кажем, ето, нали, нашия система администратор е отговорен за NIS-2, стойността на NIS-2 и система администратор. Нарочно опростявам прекалено много, естествено. За мен осъзнаването на тематиката, която Петър описа, е, че наистина става въпрос за compliance, който не е точно прост. Не става въпрос просто да вземем едни Excel и да цъкнем дън, както много често сме правили, а става въпрос наистина за осъзнаването на една промяна, която трябва да се случи в организацията в обхвата им. И тук вече идва, пак ще го повторя, не с цел да правя sales pitch, но тук идва професионалната помощ. Професионална помощ в cyber security, изобщо, обикновено е много по-евтина от това ти сам да си направиш нещото, освен ако не си наистина на нивото, което, да речеме, може да надхвърлиш самите експерти в цялото упражнение. Как се планира бюджет? Отговорът е прост. Или го планирате на базата на рисковете при потенциален cyber security инцидент и тогава вече преценявате тяхната вероятност, или се опитвате да апроксимирате на базата на това, в крайна сметка, колко би ви струвала тази услуга, ако си я купите от някъде другаде. Това е моят най-честен съвет. Благодаря ти, Пламен. Петър, имаш ли нещо, което можеш да добавиш? Нека да се опитам да интегрирам това, което доктор Пинко и което Пламен казаха. Да, аз също съм, моя опит е, че когато ЦИСО-то има власт, няма значение дали е под, над, как е организацията. Ако ЦИСО може да наложи вето на някакъв IT промяна, всъщност ЦИСО-то има реална власт да управлява, да наложи изисквания за киберсигурност. Тоест тук идеята е, че ЦИСО ще наложи вето, ако изискванията за киберсигурност не са достатъчно добри в новата инфраструктура, новата услуга или какъвто и да е IT ще. Също така искам да стъпя на това, което Пламен каза. Да, това е compliance, но това е изключително технически compliance. Това е изключително комплексен. За разлика от повечето закони, които изискват compliance, тук нямаме твърда рецепта. Нямаме внася си ДДС-то на 13-то число, ДДС-то ти е 20%, просто защото нямаме две еднакви организации. И за това минаваме през оценката на рисковете, за да можем да изградим правилно адекватна, това е ключовото, адекватна киберсигурност във всяка организация. Тук много бих искал да посоча като пример неадекватния компонент за GDPR, който наблюдаваме в България, който до голяма степен беше защото едни, нещо май се нарочва на юристите, но едни юридически специалисти, експерти, адвокати, всъщност казват, GDPR е много просто, на вас не трябва съгласие. И те започват да слагат съгласие навсякъде. И обърнете внимание на колко места ги слагат едни листа, които повече хора пропускат чисто автоматично. Ето аз давам съгласие да ми управляват данъчни GDPR. Но чакай малко. Аз включвам договор с теб. Ти за да изпълниш този договор, ти имаш нужда от моите данни. Какво ще стане, ако ще оттегля съгласие? Между другото има становище на КЗЛД,
Има становище на КЗЛД, което казва, че даването на съгласие, когато има договорни отношения, които се използват основание за разработка на личните данни, е въвеждане в заблуждение. Това е нарушение. Същото нещо има опасност да се случи и сега. Да бъде симплифициран compliance, който всъщност е технологичен, технически. Тъй като става въпрос буквално става въпрос за осигуряване, за контрол на дигитализацията, на всичките нови технологии, които навлязоха в организацията. Всички тези облачни услуги, всички тези, ако искате, AI агенти, които вършат страхотна работа, цялото това удобство, скоростта на бизнес, която работим, това трябва да бъде осигурено, това трябва да работи управляемо, защото в момента нашите бизнеси са супер свързани. Проблем в транспортен сектор в България може да доведе до проблем в производствен сектор в Германия. Именно това е причината да има. И заради това, всъщност този технологичен compliance трябва да бъде подходен топ-даун. Трябва да започне с отговорността на ръководството и оттам нататък трябва да бъде въведен технически. Сега, тук искам да изкажа едно относително непопулярно мнение. Не винаги, дори там, където имаме нужда от технологични инструменти, не винаги трябва да се закупува нещо. Ако организацията не разполага с достатъчно бюджет финансов, е напълно възможно. Аз съм виждал такива реализации. Могат да бъдат използвани, примерно, инструменти с отворен код, които изискват малко повече усилие и може би малко повече познание, дали от експерт на организацията, дали от външен експерт, но може да бъде изграден compliance, включително и с инструменти с отворен код, които финансово струват по-малко пари. И тук вече е стандартно бизнес решение. Дали предпочитаме да инвестираме, дали ще купуваме услуга, дали ще инвестираме в дългосрочни активи и така нататък. Отново нямаме рецепта. Всяка организация е различна и всяка организация може да избере това, което е най-валидно за себе си. Но е важно наистина да се постигне промяна в начина на мислене. Просто има ново изискване. Това изискване е въведено от Европейската комисия не заради някаква бюрокрация. Еврокращина беше термина, който чухме последък. Всъщност просто за да бъде осигурена стабилност и предвидимост на бизнеса. Въвеждането на регулация всъщност изравнява изискването, поставя всички на един равен пазар. Защото изискването за киберсигурност са същите в България, в Гърция, в Испания и така нататък. Така че тези изисквания са еднакви в целия Европейски съюз и това всъщност прави пазара по-равен. За да се върне на оригиналния въпрос, как се изгражда бюджет? Всъщност всяка нова IT инициатива, всяко нещо в IT, за което отделяте бюджет, трябва да води със себе си бюджет за неговото осигуряване. Тоест не може сега ще купим едни компютъри, антивирус ще го купим другата година, когато имаме повече пари. Просто не става така. Затова е важно, и се връщам в началото на дискусията, затова е важно CISO-то да има право на вето. Той да може да спре проект на IT, който няма достатъчно мерки за киберсигурност и който нарушава принципите на киберсигурност или отваря нови рискове за организацията. Така че това е моят съвет. Просто киберсигурност трябва да има отделен бюджет, но този бюджет трябва да е близнак с бюджета за IT. Когато имат IT инициатива, трябва да имат и киберсигурност. В този случай какво е окей да аутсорснем и какво да остане вътрешно? Dr. Pinko, what is okay to outsource, to be outsourced related to cybersecurity and what the company itself should manage and when you look for the optimal husband that will be rich, beautiful, and healthy, you need 3 husbands. So if we speak about to be the optimum solution is to have inside house everything. The CISO will be inside, all the measures will be inside. That's the best solution that
that you can control everything. But speaking about reality, most small, medium companies cannot afford themselves all the infrastructure for cybersecurity. From finance, we understand the world. So I think when we speak about medium, small companies, I think it's important them to have the CISO, the Chief Information Security Officers inside, that he will be the integrator of all services that will come from the outsource. That will have SOC, will have this and that, and all what is needed. I think this is the, for small and medium companies, this is the optimum solution. Okay, thanks. Добре. Моя ред мисля, че Крис да отговоря на този въпрос. Сега, при положение, че представлявам компания за изнесени услуги, моят отговор естествено е малко пренастроен, но аз ще си го дам, защото мисля, че е честен и вярвам в него. Като цяло, техническата обосновка на Cyber Security, то става все по-добре и по-добре през годините. Естествено, това води до усложняване на цялата технология свързана, до степен, в която ако човек не е специалист, най-вероятно няма да се оправи лесно в технологичната част. Това не беше ситуацията преди около, да речем, 15 години, където най-често човек, който отговаряше за мрежата, беше и Cyber Security специалист. Тези неща вече почнаха да се разминават просто поради усложняването и оголемяването на цялата материя. Това, което аз бих посъветвал, е компанията да търси, думата изнесени услуги или аутсорсинг ще ги използваме като синоними, но да търси изнесени услуги за всичко, що се отнася до техническата, или поне за повечето от нещата, които се отнасят до техническата част на киберсигурността, но да запази при всички случаи човек или роля в организацията, който много добре разбира какво и къде е изнесено и какво и къде е останало. Надали е възможно естествено всичко да бъде изнесено, надали е възможно всичко и да остане. Просто такива организации вече не съществуват. Те трябва с някаква изолация. Но ако примерно да речем от една компания вие купувате пен тестове, от друга компания купувате Security Operations Center, някой трябва да има много добро разбиране къде е едната компания, къде е другата компания, какви са услугите, какви са нивата на услугите. Така че само по себе си нуждата от този човек в една организация малка или голяма, от ролята, даже не искам да говоря специално за човек, защото хайде да си кажем честно, колко компании в България под 1000 човека имат Chief Information Security Officer? Аз мисля, че много малко. Така че в случая тази роля на CISO, тя ще бъде вплетена в някоя друга от ролите, или в IT, или друга в цялата организация. Но нуждата от accountability, от човек, който разбира киберсигурността, нещо, което Петър подчерта чудесно, че в крайна сметка отговорността е на менеджмент, е нещо, което не може да бъде аутсорснато. Техникалитис, да, това със сигурност може и даже бих посъветвал поради простия факт, че, както казах, нещата стават доста специфични, ще стават само по-сложни и по-специфични. Нека да не забравяме, че идва цял нов набор от AI flavored атаки, които със сигурност ще надхвърлят възможността на широките специалисти. Надявам се, че отговорих. Позволете ми този път да не се съглася с вас, защото вие говорите, че човека, който трябва да разбира, трябва да има познание, трябва да интегрира, трябва да остане в компания. В малък и среден бизнес. Тоест, вие говорите за високо професионално CISO, някой, който е с множество умения, с опит, който трябва да работи в малък и среден бизнес. Тези хора обикновено струват доста пари. Има и още едно изменение. Те струват доста пари, просто защото няма много CISO експерти на пазара. Има още едно измерение и това е, че може да си позволите, вземате си едно CISO, което е квалифицирано, кадърно. В малък и среден бизнес едно такова CISO половината от време ще си седи на ръцете, просто защото няма да има какво да прави. Цялото междувремие. Той израза беше на английски idle hands wave the devil или нещо такова. Тоест, аз знам по себе си, когато нямам какво да правя, общо дето почвам да се заигравам с някакви неща, обикновено ги чупя и трябва да се купя нови. Подобрявам.
От тази гледна точка бяхме много внимателни, когато писахме закона, да няма ограничения, тъй като в стария закон имаше известна недоизясненост. В новия се старахме да няма такава неизясненост. Всичко може да бъде аутсорсинг, включително чисто. По същия начин, по който традиционно малки и средни бизнес аутсорсва своето счетоводство, става въпрос за финансите на организацията, той ги аутсорсва на външна счетоводна компания, която има достъп до банкова сметка, прави нареждания понякога и така нататък. Същото е. Ироничното е, че аз в момента работя точно VCISO, т.е. fractional CISO частично, половин, така, частично CISO за различни проекти. Така че всяко нещо може да бъде аутсорсинг. Това, което е важно, защото отговорността остава, подпис остава на ръководството. Всяко нещо обаче трябва да бъде направено отговорно. Тоест, не знанията да седят в главата на ЦИСО-то, било то на място, аутсорсното, частично или каквото и да е. Знанията трябва да бъдат документирани, системата трябва да бъде документирана под една или друга форма. Знанията трябва да... ръководството не трябва да знае наизуст къде са процесите, какво става, но трябва да знае, трябва да може да го намери. Дето се вика, трябва да може да си отвори папката или PDF файла и да намери кое, къде е, защо и как. Ето това е белега на една добре изградена система за управление на киберсигурността. Че не зависи от един човек, че... Не, това е всъщност и матуритетът на CMMI за бизнес процеси, че той не зависи от един човек, а всъщност изискването е този процес да бъде управляван. Ето ви откъде идва това изискване веднъж годишно ние да правим одит, за да видим какво работи, какво не работи добре, да го адаптираме тази киберсигурност, защото света отвън се променя, идват AI атаки, преди това бяха други атаки. Променя се света и ние трябва да се адаптираме към този нов свят. Така че това е моето мнение. Всичко може да бъде аутсорсното, но трябва да бъде правено по правилния начин. Отговорността и знанието трябва да останат в организация. И тази организация, ще дам един грачен пример, ако ти ще утре го удари кола на улицата, случва се, и в България имаме война по пътища. Какво става тогава? Това може да зададем този въпрос за всички останали специалисти, но знанията и това трябва да останат в организация. И само ще отнема още 2 минути, за да отговоря на въпроса на господин Семов. Петър, тъй като доктор Пинко трябва да напусне по-рано разговора, само за момент. Доктор Пинко, final remarks related to the topic. Yes, first, thank you very much for the time and the hospitality here. I think we mainly spoke about NIS2 today, but I think it's about time that companies, people will understand that they can be attacked, and it's the probability for that is very high. Not maybe because many people tell us nobody cares about me, I'm no one, but everybody can be under attack because he's a bridge to someone else, and we all hiding in our phone our own private life, not because we have some pictures that we want nobody to see, but all of our individual information is over there. We are very vulnerable. If I will make here a quiz, I'm sure that most of the people here don't even have any kind of antivirus on their phone, which is a very powerful computer. We need to enhance the security, and not only because it's mandatory by the government, by the EU, and in order to make businesses, we need to increase security because it's important for our financial situation, our reputation, our legal exposure. At the end of the day, cybersecurity, it's not about technology. Cybersecurity, it's about money, it's about reputation. It always starts with technology, but it goes very fast to money issues. So we will be happy to help you, to assist you with any kind of dilemmas and challenges. And please save yourself, be secure, and I wish you a very pleasant weekend. Thank you very much. Thank you, Mr. Pinko. Окей, продължаваме на български.
Тук покрай дискусията се породи един въпрос от участник. Тодор Семов, здравейте, да кажем, че ние сме голяма компания, въпреки че в нашия сектор не е необходимо да разполагаме с сертификат ISO 27001, не е необходимо и да сме внедрили SUSI. Ние отговаряме на сигурността на информацията. Да. Ние отговаряме на всички изисквания към момента. Какво е нивото, какво да наблегнем или, както казвате, най-добрият подход да потърсим външен одит по NIS-2. Ако ми позволиш Да, давай. Така, нека да тръгнем отзад напред. Външният одит по NIS-2 ще ви даде някакво допълнително спокоение. Той по никакъв начин няма да ви предпази или няма да ви... в смисъл, може би външният одит ще идентифицира някакви несъответствия. Може би. Но преди да направите външен одит, първо, сега, нека да се върнем. Има два типа сертификата по ISO 27. Има две типа SUSI. Едното SUSI живее в едни папчици, обикновено седи зад секретарката. Веднъж годишно ние го вадим, внимателно се избърсваме пръха, създаваме 4-5 нови листа, или там консултанта да ни създава, подписват се, идва аудитор, показваме му го тържествено и той ни дава една хартийка за още една година на страна. Това SUSI на хартия не ви пази под никаква форма. То не ви осигурява киберсигурност. То ви осигурява възможност да участвате в някакви тръги. Другият тип SUSI-та, които са изстрадани в боя, обикновено, истинска система за управление на информационна сигурност. Това не означава, че те са по-сложни, не означава, че те са по-скъпи, не означава, че има някакви много страшни неща, някакъв нещо много комплексно. Не. Киберсигурността е проста. Киберсигурността са всъщност много прости действия, но трудното идва, че трябва да ги правим постоянно тези прости действия. Заради това, всъщност, киберсигурността, истинската киберсигурност идва от желанието на организацията, желанието на ръководството, което иска да разбира, иска да изгради киберсигурност. И тогава обикновено и въвеждането, изграждането на киберсигурност и на SUSI е всъщност най-ефективно и най-ефективно. Така че аз бих ви препоръчал да не правите външен одит, преди поне да сте направили вътрешен одит, който да ви покаже къде сте от гледна точка на изискването. Защото разликата между ISO 27 и NIS-2. ISO-то е избираем стандарт. Вие, тъй като е доброволен избираем стандарт, вие може да част от ISO-то просто да кажете, това не се прилага към мен. Това ви се влиза в обхвата, вижда се от всичко, които ви вижда сертификата и това е напълно окей. При NIS-2 и при закон за киберсигурност не можете да изключите част от организацията извън това. Нямате тази възможност. Ако е в организацията, то подлежи на контрол по NIS-2. Така че погледнете го първо от тази гледна точка, дали във вашето ISO сте включили всичко или сте деконфигурирали част от процеса. Направете един вътрешен одит, който, защото в NMIS в момента, освен чисто процесните, които са в ISO-то, процесните, трябва да имате еди какъв са процес, трябва да имате еди какво са веднъж годишно, вътрешен одит, има и известно количество технологични изисквания. В NIS-2 и в новия ЗКС също да има. Трябва да имате мултифакторна автентикация. Например. Имате. Тоест, това са отговори, за които, разбира се, външен одит може да ви помогне. В смисъл, много бързо, много ефективно. Ние сме свикнали да правим такива одити, ще ви го направим. Не е нужно. Може да си го направите и вътрешно. В края на краищата и наредбата и наредбата и закона са на български език, може да ги прочетете. Не е супер сложно, не е нужно някой да ви го интерпретира това нещо. И вие може да го прочетете. Повярвайте ми, аз съм IT, чете се. Така че надявам се да отговорих на този въпрос. Не е толкова страшно. Не е толкова страшно, не е толкова сложно. Но да повторя пак думите на доктор Пинко, киберсигурността ви е по-важна от съответствието. Съответствието е там, за да се изравни пазара, за да бъдат подложени всичките на еднакви изисквания, защото преди това имаше компании, които не инвестираха в киберсигурност и буквално бяха окей, ако има киберинцидент, аз просто ще фалирам фирмата, ще направя ново.
данните на гражданите, на служителите или там на клиентите, кучета ги яли, не е моят проблем. Това не са мои думи, това са думи на Ютен Лепасар, с известна разкрасяване от моя страна, за кучетата, но това са думи на Ютен Лепасар, който е директор на ЕНИСА. И всъщност за това е регулацията. Но регулацията и киберсигурността, истинската киберсигурност, която трябва да изградите, тя ще ви осигури устойчивост на бизнеса. И то не само срещу хакерски атаки, ами дори и срещу дефекти на оборудване. Просто защото и това е риск, който гледаме. Така, а по отношение на... Крис, ще ми позволиш да отговорим на втория въпрос. Въпросът е, може ли да споделите няколко думи, кои институции трябва да бъдат уведомени и в какъв ред при киберинцидент спрямо новата рамка на закона? Отговорът е същите институции, които трябваше да уведомите и преди. Вероятно, че трябва да уведомите сектора ЦЕРТ или ЦИСЕР, които за съжаление все още не функционират в голяма част от секторите. Даже мисля, че за част от новите сектори не са определени, защото те трябва да бъдат определени от Министерския съвет. В момента имат по-важна работа. В случай, когато нямате секторен ЦИСЕР, трябва да уведомите национално. CERT.bg или gov.cert.bg. Трябва да изпратите, 24 часа трябва да изпратите първоначално уведомление. До 72 часа трябва да изпратите междинен доклад и в рамките на един месец трябва да изпратите пълен доклад. Какво е станало, как сте погасили инциденти и т.н. Имайте предвид, че това, ако ми позволите да обясня защо е нужно това уведомление. То даже в момента е по-лесно, защото по стария закон беше 4 часа, а сега имате 24. Между другото, като хранична бележка, в Китай е 1 час. И това е поради една много проста причина. Вие виждате кибератака срещу вашите компании. Националният ЦЕРТ може да види кибератаки срещу цял сектор или срещу цялата държава. Това налага включване на повече ресурси. Напълно е възможно, когато става въпрос за критична организация, за критичен сектор, напълно е възможно да се активират доста повече ресурси на държавата, включително колегите от киберпрестъпления, включително колегите от Национална агенция сигурност, Агенция национална сигурност, извинявам се, които да вземат мерки да се използва ресурса на държавата, включително и технологичен ресурс, за да бъде погасен някакъв инцидент, който създава опасност не само за вас като организация, но може да създаде опасност за сектор, не може да създаде опасност за транснационалния. Освен това има една мрежа, за която просто ви я давам за информация, така нареченият циклон, който всъщност служи за много бърза ескалация от техническо на оперативно, на политическо ниво, за да бъдат задействани механизмите за взаимопомощ на Европейския съюз. Всъщност има цял набор от директиви от регулации, свързани с киберсигурността, които бяха приети по NIS 2. Едната от които е всъщност Cyber Solidarity Act, който позволява на държавите да се подпомагат една друга в случай на кибератака. И такива случаи имаше. И то относително скоро. Така че, и аз ви благодаря за високото оценка от света. Така че това е и причината да се иска това уведомление и то да бъде заплащано с глоба, ако не уведоми. Просто за да може на по-централизирано ниво да се вижда киберкартината и да може да се реагира адекватно. Пламен? Колко време разполагам? Минута-две? Да. Добре, съвсем накратко. Бих искал да адресирам даже първи въпрос, който Тодор зададе. Имаме система за управление, имаме ISO 27001. Какво още трябва да направим, казано по-народному. Сега, аз като човек, който е прекарал много години от живота си в разписване на най-различен вид процеси, свързани с IT Operations, както и Петър, чудесно мога да направя разликата между процес, който ние сме разписали, съгласили, стиснали сме си ръцете, отишли сме вечерта на ресторант, отпразнували сме го и всичко е чудесно в цялата картинка. И също това време този процес в голямата си степен никога не е мониториран, никога не е тестван и най-вероятно никога не е заработил. Аз бих посъветвал на всички фирми, които така имат достатъчно зрялост, което очевидно от въпроса на Тодор личи, има достатъчно зрялост да разберат за нуждата от подобни сертификации, както и системи, да направят още едно следващо упражнение. И то е прост тест дали тези процеси продуцират артефакти. За да бъдем направо директни.
Нали, едно от изискванията на NIST е Disaster Recovery, Business Continuity Planning, непрекъсваемост на бизнес процесите. Трудно си го промежда на български. Въпросът е такъв. Кога за последно ние сме тествали нашите планове, свързани с възстановяване при нужда, Disaster Recovery? Ама реално тестване. Нали? Не просто е така да кажем работи, ами кога сме тествали, примерно, критична инфраструктура from backup и така нататък. Кога за последен път тези процеси са работили по същия начин? Ако отида, примерно, и разгледам firewall правилата, ще намеря ли формален change management процес за тия правила? Кой го одобрил, кой не го одобрил и така нататък. Тоест, тези процеси, те трябва да продуцират някакви артефакти. Тоест, те са живи по този начин. Когато те седят, както каза Петър, отзад на някаква ловица и събират прах, най-вероятно те да продуцират нищо, защото никой не ги ползва. Нали, има много големи организации, даже аз работя с такива напоследък, които имат разкошно разписани процеси. В тях те са инвестирани най-вероятно милиони в консултанти. Нито един от тези процеси не работи и просто той не продуцира нищо само по себе си. Така че, моят съвет е да се направят тези тестове, защото дори и, както каза Петър, тук не е въпрос ние да сме покрили compliance и да сложим чавката в Excel, а тук става въпрос, ако в един момент се наложи да обясняваме защо това се е случило, да кажем, да, ето, ние регистрираме инцидент, тези регистрирани инциденти имат някакъв фоллоуп, който се случва след тях. Но, нали, не е просто хартиено образование, ами е реален процес, който работи. Ако мога да ви дам real life story, т.е. нещо, което се случи в живия живот, беше процес на въвеждане на ISO 27 в доста голяма организация, няма да я кажа коя е, но да кажем, че организация с 7-8 регионални клона, с множество хора и така нататък. Въвеждаме ISO 27, като го въвеждаме, тъй като организацията е комплексна, го въвеждаме с дискусии. Тоест, отиваме да говорим специално по един процес, разписваме го напред-назад и така, имаме време. Един ден организацията се обади, бяхме дискутирали инцидент менеджмент процеса, не го бяхме още кодифицирали в политика, но да бяхме дискутирали кой какво прави, защо, откъде, как може да подобрим, как може да отговаря и така нататък. На следващия ден организацията се обади и каза, ние няма да имаме среща утре. Имахме среща след 4 дни. Казвам, какво става? Всъщност каза, при нас ransomware кампания стигна до домейн администратор. Единствената причина, поради която цялата организация не беше накриптирана, беше защото с вас бяхме водили разговора и знаехме кой какво трябва да прави. И ние успяхме да реагираме бързо и адекватно и ни отнесоха само 3 или 4 сървъра. Всичко останало го спасихме. Ето ви примера, в който съвсем реална имплементация. И това не е нещо, което струва повече пари. Не е нещо, което нали, е някаква сложна наука. Просто беше дискусия в организацията, ако има инцидент, кой какво трябва да прави. Какво трябва да го прави, кога трябва да го прави и така нататък. Как се събира екип, този екип какво може да прави и така. Извинявам се, че пигибахме на това, което Пламен каза, просто исках да го споделя. И да се върна, Тодор Семов отново зададе въпрос, втори въпрос, господин Семов. Според вашето наблюдение има ли някакви специфики в NIS-2, които са само в България или в момента NIS текстът е същия, който е в Полша или Румъния? Текстът е различен. NIS-2 е директива, което означава, че тя се транспонира във всяка една държава. Има разлики и тези разлики са специфични за държавата. Примерно в Румъния, в началото всъщност беше миналата година, имаше в крайна срок организацията да се саморегистрират в портал, който е на тяхната security authority, DNSC. Така че има някакви изисквания, но също така в NIS-2 има текстове, които всъщност улесняват как да го кажа, улесняват кампанията, когато работите на няколко различни територии. Не е задължително вие да отговаряте на Румъния и на Полша и на България. Тук вече има нюанси, но тук ще изкараме дискусията от нейното русло. В общия случай ви трябва юрист и трябва внимателно четене и трябва да се влезе в специфика. Но има начин това нещо да бъде направено, но не, изискванията не са абсолютно еднакви. Последни коментари от вас, господа.
тъй като виждам, че темата е доста обширна, но смятам, че за всяка една компания ще има съвсем различен казус и аз така, съветвам нашите участници да се свържат с вас и да поговорят вече в детайли. Но все пак финални думи, тъй като НИС-2 е директива, която обхваща доста голяма част от компаниите в икономиката. Ами, аз ще пигибекна на свой ред това, което професор Пинко каза малко по-рано, доктор Пинко, пардон. Да, време е за промяна на менталитета и отношението. Това е промяна на ниво организация първо. Технологичната част неминуемо следва, тя има, тя е разнообразна, но това е промяна на ниво организация. Крайно време е да осъзнаем, че освен в физическия свят, ние съществуваме доста успешно и в информационния свят. И ако ние имаме врати, прозорци и се оглеждаме още каква инфраструктура около мен съществува, за да ни защитава в физическия свят, според мен е наивно да си представяме, че информационният свят няма нужда от такава. Това, директивата, която се пре, е една стъпка в тази посока. Аз мисля, че от тук нататък това е дело, което ще бъде поето от всяка една организация, дали заради директивата, дали заради просто нуждата от осъзнаване на mindset change. Аз искам да обърна внимание на нещо, което е малко по-различно. Ние основно ще говорихме за НИС-2, защото това ни беше темата, но НИС-2 е само една от регулациите, които са по темата киберсигурност в Европа. Всъщност има няколко регулации. Нали, НИС-2 не случайно беше приета с ДОРА и с директивата за критичната инфраструктура. Именно защото трябва да се обхване цяло, трябва да се гледа холистично на киберсигурността на ниво държави, на ниво бизнес, на ниво сектори. Но също така искам да обърна внимание, че има един регламент, който се нарича Cyber Resilience. И си признавам, че имената на актовете в Европейския съюз са абсолютно глупост, нали, никаква информация не носят. Cyber Resilience Act говори за киберсигурност на устройства. А ако НИС-2 говори за киберсигурност на процеси, Мисля, че изгубихме Пламен. Чуваш ли ни? Петър, извинявам се. Петър, да. Така. Cyber Resilience Act говори за киберсигурност на устройства. Той ще влезе в сила 27 година. Той е нарочно е отложен с 3 години влизането му в сила, защото има огромен импакт. Трябва да бъдат изградени структури в държавите и така нататък. Но това промени начина, по който работим с киберсигурност, начина, по който работим с устройства. Ето ви за пример последния скандал с камери. Нали, да би космато се бяло, да би чудо видяло. Въпросът е, че тези камери, те са продадени без базова киберсигурност и хората, които са ги сложили, не са имплементирали абсолютно никаква киберсигурност в тях, дори не са сменили пароли. В CRA такова нещо ще бъде забранено. Такова нещо, тези устройства трябва да идват предварително включени, трябва да бъдат информирани. Когато купувате устройство, трябва да бъдете информирани колко време този производител ще ви осигурява апдейт и колко време ще има, ако откриете уязвимост, това устройство, който какво ще направи, какъв е процеса и така нататък. А не както е в момента, вие си купувате китайска камера, откривате уязвимост, пишете на китайците казва, купи си новия модел, ние това вече не го поддържаме. За съжаление не са само китайски. Но имайте предвид, че това е следствие. Дигитализацията дойде, тя не достигна, вече работим бързо, вече работим удобно, вече работим от всякъде, в момента съм на летището, но това води след себе си последствия. И последствията са, че ние трябва много сериозно да започнем да мислим за киберсигурността, трябва много сериозно да почнем да се защитаваме, защото аз искам да отида още една стъпка по-нататък от това, което Пламен каза. От 22 година всъщност е много ясно, че кибер е петия домен на водене на война. И там, за разлика от останалия свят, граници няма. Ние сме съседи с най-лошо си проблем. Ние постоянно сме атакувани. Русия еците са като пръчмукачка, която изсмуква всичко, което може да бъде оттръбно, пък те после имат 50 000 човек, които ще го анализират и евентуално ще видят дали ще го използват при преговори, дали при някакъв друг, или ще откраднат търговски тайни.
севернокорейците търсят как да изкарат, да откраднат пари или да изкарат по друг начин пари. Всеки си има своята агенда. Иранците атакуват на религиозност. За съжаление, в това отношение ние сме колателни. Тоест, искате или не искате, вие се намирате на това бойно поле. И трябва да се вземат мерки за киберсигурност, за да бъдете защитени. Така че, отново, те мисля, че няколко пъти го казахме, но киберсигурността, комплайенса не е киберсигурността не е комплайенс. Двете са много близки, можете да изпълните и двете, но не трябва едното да е за сметка на другото. Благодаря ти, Петър. Да, да. Какво означава ретроспективни, извинявай? Това не е традиционно. Аз съм скептичен. Петър, след теб. Не. Също, окей. Това, което ще да кажа, че в момента тече малко политика там и проверките, които би трябвало да бъдат извършвани от Министерството на електронното управление. Значи, първо, има два типа проверки. Първите са планови, другите са инциденти или по сигнал. Това е държавна институция. Тоест, плановите проверки в началото на годината обявява се, качва се един списък на страницата на Министерството на електронното управление. Ако се намерите там, ще ви дойдат на проверки, гаранция. И проверките по сигнал са, ако има сигнал или нещо се е случило, т.е. организацията може да се самосезира, тогава също могат да ви дойдат на проверка. Има си процедура, има си уведомяват да смисъл. Това не е да влязат нинджите и да кажат дай тук логовете. В смисъл на проверка. При всяка проверка, при всеки одит се гледа назад. Хората, които са там, аз съм ги учил и съм им обяснявал как се прави одит и как всъщност, за да тестваме operating effectiveness, на който и да е контрол, ние всъщност трябва да погледнем година назад колко пъти работи от този контрол, какви са резултатите и в противен случай не може да вземе заключение контрола работи или не работи. Тоест със сигурност има някакво връщане назад. И нещо интересно, в моята практика до сега не съм виждал организация, която е изпуснала, в смисъл, която не е направила нищо и изведнъж в някакъв момент се е сетила, дай сега ще въведем киберсигурност. Нали, така свише нещо имаме дошло. Или е настъпил киберинцидент и са загубили данни, не дай се Боже, или са загубили пари, не дай се Боже, защото дори от такава тапанарска атака, цялото ми уважение, като отменена IBAN, всеки месец се сгари компания с 350 хиляди евро. България. Не в България. Веднъж годишно изгаря някой с повече от 3. Така че, да, при проверка се гледа и назад. Пламен, извинявай. Аз често си признавам, че напълно съм съгласен с това отговор. Един одит по същество е ретроактивен. Колко назад ще гледате, друг въпрос вече. Дали ще гледате една година, 5-10, но и това е във връзка с това, което казах преди малко. Един процес трябва да продуцира артефакт. Тоест, вие за да докажете някакъв комплайенс, неминуемо влизате в ретроактивност. И се ограничи до тук conscious of time, естествено. Да, много благодаря. Владо, имаш ли нещо, което да добавиш? Аз също благодаря. Съгласен, определено темата за киберсигурността в асоциацията ни е така при сърце, предвид това, че всяка една компания работи с данни. Имаме доста компании, които са производители на крайни продукти. Цялостно процесът по дигитализация си върви с пълна сила. И
темите, насочени към киберсигурността, така ще останат ценни с времето. Каня всички вас на 25 март да се видим на питие в Клуб Перото в НДК. Това е регулярното събитие на Асоциацията по роботика. Вечерта стартираме от 6 часа, така че ако някой иска да си поговори с нас на тема киберсигурност, заповядайте. За всички участници записа на видеото ще бъде изпратен по-късно и по мейл. Така че много благодаря на всички вас. Пожелавам лека вечер. Лека. Лека на всички.